Ние сме семейство Пантелееви. Аз съм първия пациент от двамата на М-Тридент. Преди 3 години, след една доста успешна операция на импланти, вече казах 3 години от датата, когато ми беше поставена цялата конструкция. Много съм доволен и понеже съм музикант, работя с зъбите и всичко върви безпогрешно. Много благодаря на клиниката и така във времето моята съпруга и тя имаше желание да направи една конструкция и сега тя е много доволна. Аз съм само с долна протеза, която се държи на импланти. 2 импланта. 2 импланта. Много успешно и много съм доволна, че мога да се храня вече като нормалните хора. Благодарим на клиниката. Благодарим на клиниката и на Отношението, което имат към нас.